Както така казваш, че всичко върви към затягане, така и пък казваш, че всичко върви, върви към либерализация в Запада. Това е парадоксът. Това е именно парадокса, който се опитвам да изведа и който е толкова труден за обяснение. Защото, когато ти имаш огромна свобода, този пример е малко банален вече, но ще го кажа, може и други да кажа пост. С това да избираш половата си идентичност от по-ранна възраст и започваш да пиеш хормонални блокари и така нататък. В един момент. Те се чудят защо тези деца, като пораснат, започват да се самоубиват. Има доста самоубийства на хора, които са стърнали да си сменят половата идентичност. И това се твърди, че е защото те не са приети от обществото. Аз мятам, че просто те не могат да понесат толкова рано избора, който са направили. Самата идея за свободата е. Много абстрактна концепция е свободата, но свободата наистина е нещо, което би трябвало отвътре навън да може да върви. И най-голямата сила е да убедиш един човек, че е свободен и да се окаже, че той е заклещен в един авторитарен сценарий. Това дори го казва Велики инквизитор в Достоевски. Той именно това казва. Ние ги убедихме, че те са свободни. А всъщност те са наши роби и ние ги управляваме. Защото те не могат да поемат свободата на собствената си отговорност. Това е yeah. един от големите проблеми. За мен това ще прозвучи почти крайно, но мисля, че демокрацията се провали, ако изобщо някога е работила, защото хората не могат да понесат отговорността за собствената си свобода. Мисля, че масовия човек не може особено с. Тази, този тип, който аз наричам тиктокизация на съзнанието, това виртуализиране на всичко, спада на образованието, срива на IQ-то, изобщо липсата на възможност за исторически аналогии, компетентност в мисленето, четене на книги. Как един такъв човек ще ходи да гласува и да избере правилно при положение, че той няма нищо, което на пастет. да. Именно заради това, ако ще да има демокрация, истинска, за да избират хората, би следвало да се мине през нещо почти тоталитарно, което да наложи тип образование, чрез който хората действително да могат да взимат избор. Кой ще е този тоталитарен режим, <режим който умишлено ще образова населението, че после да го освободи? Казва се просветен авторитаризъм. Боже. Ако знаех, щяха сигурно да ми дадат Нобелова награда за мир. Просто ли, има липса Ни на надежда да не. Има липса на визионери. Трябва да, да може това нещо да се обърне, защото дай му свобода на човека и какво става? Хазартни зависимости, хедонизация, изпразване от съдържание, по 10 часа скроване в интернет и след това този човек отива да гласува. Той е обезпаметен, той не знае къде се намира. Абсолютно е така и все пак подобни случаи ще са много по-малко, когато в един човек се инвестира на ниво образование, без да е нужно да живее в автократизъм или в тоталитаризъм. Аз не го подкрепям. В смисъл демокрация. Не бих с, искал да го с силно подкрепям. образование. Кое му, кое му звучи лошото? Не се получава. В Америка, действително, аз съм убеден, че примерно 70 70-те, 80-те и в Европа това са периоди, в които действително имал откровенна свобода по начин, по който съвременната история не я познава. Мисля, че на сега сме свидетели на едно затягане на тази свобода, но имало е в такъв тип свобода, който в крайна сметка, да, хората започнаха да се образоват и до какво доведе? След дигитализацията на всичко, в момента е спад надолу. Най-добрите университети са, както преди са били, да кажем, много добри училища, според мен. Просто толкова масово пада нивото на образование. Имаш ли статистика за това? То си... А, има такива статистики, да. Има статистики. Във в клан... Не, не, има. Аз Ако гледал... се сетиш, ще е хубаво да, да дадем От 2010 година това е може би след масовото навлизане в социалните мрежи, има такива статистики, как нивото средностатистическо от най в света започва да пада. Скъпи приятели, цели 50% от зрителите на канала Чефо са се абонирали за него, но още 50% чакат очевидно покана. Така че в момента я отправям. Моята искрена и най-съкровенна далечна цел е да изградим едно устойчиво развитие на абонатите на канала посредством достигането на 80%. Така че който гледа, който харесва това и иска то да се развива, subscribe, камбанка, благодаря. И това е също така и заради тясната специализация в образованието. Като излезе такава статистика, наскоро бяха му помрачено това, че българите са 16 по IQ в света. И се опитвах да се помисля защо е това при положение, че българина... Той няма да седне много, нали, задълбочено в някаква тема да ти говори, но той е всевет, той от всичко знае по-малко и е ужасно скептично мислещ. И един българин, средно статистически на каквато и тема да го питаш, той ще има някакво мнение, било той. Да речем нещо абсурдно от сорта на а, Путин излекува COVID. Нарочно искам да кажа нещо крайно, защото и това е силно върлуващо мнение. По всичко ще има мнение. Западният човек, той си има едно тясна специализация най-често и това не го отваря към други такива тематични спектри и това мисля, че също е ехо от комунизма. Дори хора, които са много-много продемократично прозападно настроенни мова научен ръководител бил три пъти по фулбрайт в Америка. Той ненавижда Русия, смята че тя все още е комунистическа, което за мен е абсурд, защото това е очевидно някакъв друг режим в момента, не е комунизъм. Да, олигархият, да, очевидно има тоталитарно политическо налагане на дадена идеологическа гледна точка, но такава голяма държава просто е трудно да контролираш по друг начин, но то е много против това нещо. Ей, чакай малко, що да е трудно? Сега ето, с всичките му привички и трудности и нелепици в американската демокрация, ето, че е възможно все пак да направиш избор. Да, между две неща, да, между две откачени дядки, но все пак имаш избор. Така е, но този избор, като виждаме, американците действително са доста повърхностни като средностатистическо статистическо масово. Примерно там един американец много рядко ще може дори държавите в Европа да ги нареди къде се намират. И сега като бях в Кипър, една великобританка от Саудитска Арабия ми направи... Живее там от 16 години. И тя ми каза, Саудитска Арабия е доста авторитарно място и там могат да те вкарат в затвора за за много малки проявления. Но казано дават много пари за образование, за едно, за друго. Но като се заговорихме, тя каза, аз съм била в Америка и ми прави впечатление, че те наистина нямат никаква ценност на култура, не познават история. Те живеят буквално карпедием дием, от днеска за днеска и е съвсем повърхностно ниво на мислене. Естествено, че там има много добри университети, хора... има много високо ниво на наука също. Просто е толкова уредено това общество, че на теб не ти се налага да мислиш за тези неща, колкото и да звучи тъпо. Именно това имам предвид с проблема, че демокрацията се проваля. Защото когато не, не ти се налага да мислиш, ти се облягаш удобно в един диван. И... Ема се обляга за каквото... посредствения човек. Човека, който радее за прогрес, за развитие на себе си, на хората около него. Той не би легнал на една страна? Добре, съгласявам се с това. А какво е съотношението между прогресивния и посредствения? В този случай, според теб, горе-долу. Прогресивният човек винаги ще е мълцинство. Но проблемът на България и дори на някои части на света е, че това, че прогресивните хора просто не могат да се организират добре, така че да управляват непрогресивните. Да кажем, по принцип прогресивното е проблемно като понятие, но да кажем, че е такава и американците отиват да избират. И прогресивните са малцинство, и ти имаш демократичен систем. Естествено е, че мнозинството от посредствени ще вземе гласа. Ето защо според мен не работи демокрацията, като аз бих искал да не е така, но според мен наистина масовия човек, особено откакто навлез в дигиталното е почти обречен, ако не стане с някакво световно сатресение. Но тук имаме едно понятие, което пък в тоталитаризма и диктатурите отсъства и това е ключовата разлика между двата режима и това, което за мен прави разликата в полза на демокрацията, гражданското общество като явление нещо, което в един тоталитаризъм абсолютно отсъства. Една критична маса хора, която може да се противопостави на крайно корупционни сделки, практики и лошоти спрямо народа. Не бих казал, че в България липсва такава критична маса. И липс... не липсва от всички възможни страни и спектри на политическото влияние има критична маса. Но ето, че тя няма обединителна тъкан, нещо, което да я свърже Точно и в крайна сметка по какъв начин тази критическа маса може да свали Борисов или сега Пеевски. Това е абсурд. Толкова е очевидно. Аз знам, например, един приятел, отида да живее в едно затънтено село някъде, където буквално гласуват 10 човек. И той си мисли, добре, те сигурно просто купуват гласа, защото от мисля, че 15 човека каза, че са, но ми е близък приятел и даже ми показваше къде се следи, колко човека си пише, колко са гласували. 10 човека гласуват за ДПС, там няма нито един дурче, нито един помак. И той гласува, мисля, че за Петър Москов, за Синя България, само за да види, да гласува за нещо по-различно, да види дали му се отчита гласа. И гласа му се отчита. И той отива другите хора и започва да разпитва как става това и в крайна сметка разбира 300 лева. 300 лева е един глас. И това си е една готова схема. Защо Певски фаща 18%? Най-вероятно, поне една трета от тия гласове са купени, ако не и повече.